Здравейте! Ние сега от Музея на куклите ще представим куклите, кои приказки са и как се движат. Така, тази кукла е спектакълът Изгубеното пиленце. Тя се движи, виждате тази дупка, слагате с ръката вътре и има нещо да го хващате колата и тя така се движи, ето. И така тя се движи. Следващи, тези трите кукли са от една и съща приказка. Приказката се казва Трима братя. Защо? Защото те са трима и са братя. Но Слънчо гледа се движи, само трябва да хванеш и тая гръшка и той се движи. Тук горе има едно нещо, да го хващаш. Буха така се движи. А луната я хващаш за ето и въженце и тя се движи. Ще ви покажем куклата от спектакъл за големи и спектакълът се казва Голямата баба Яга. Това е бабата Яга, как се движи. Тук има и тук вътре са мушките и тук се изваждат ръцете и тя така се движи. Така, тези кукли горе са от спектакълът Косе Босе. Те се движат. Държате ги за една пръчка. Ето така. И те се могат да се покажат всички кукли от Косто-Босто. Това е Косто-Босто. Виждате за пръчките са едни от нас лесните и ни кукли в нашия куклинчета. Това е кучетото Косто-Босто. И имаме кукли на марионетки, но те са от нови приказки. Полисата. Те слизат само за едни пъчки. Тези кукли са от спектакълът Червената шапчица. Те се движат. Виждате ли тая дупка вътре? Вътре слагат и пръста в дупката и така куклата се движи. Така, тези кукли долу са от спектакълът за красивата принцеса. Сега ще ви покажем как се управляват. Това като да хванем принцесата от куклите. Виждате ли тази дупка и те ще се мушкат и плъстат и куклата се движи. Този морков от спектакълът големия оранжев. Той се движи като тук има една част за дупето, хваща частта за дупето и тук хване дупето, как се движи, така се движи. Този бухал е от спектакълът Бухала с големи крила. Той се движи като... Ето ли тук тая дупчица? Хващате дупчицата и той се движи по този начин и така този бухал се движи. А тези кукли тук, тези двете зайчета от спектакълът Двете близнаци зайчета. Те се движат като
Ами, им хващаш ръцете, те се движите с от най-лесните ни кукла. Това е малко по-сложно. Защото, знаете ли тук това? Хващаме го и там така може да скача и така се движи. Сега пък ще ви покажа едни кукли от спектакъл за големи. Тези кукли са от един спектакъл за големи. Името на спектакъла за големи се нарича Принца и змията. Змия се движи, ами хващате го така и той се движи. А пък принца се движи като... Виждате ли тази дупка? Вътре се пъхаме пръстът и той се движи. Спъхаме пръстът и той хоп, се движи. Ще покажем куклите от спектакълът Кралата с големи рога. Тя се движи, като хващате едното дупце и се движи главата, тук хващате едната лъчичка с ръка и така куклата се движи като говорим. А пък тези коледни кукли са заедно от един спектакъл. Тези коледни кукли са заедно в една и съща приказка. Покажем всички, значи всички тези коледни кукли и Троилеч там долу, всичките са заедно участват в приказка, но те са комплект. Името на коледната приказка се казва Изгубеното джуджа. Така, покажем всички така се движат. Така, това се движи. Вижда, има шалче. Хващате го за шалът. Виждате ли шалът? Хващате шалът. И така, той може да се мърда. А пък коледният дядо Коледа се движи като... Виждате ли, хващате това. Той, хоп, се движи. Става още няколко кукли, ще покажем и ще се сбогуваме с вас. Тя се движи, вижте, хващате за шапката, така може да ходи. А пък тази кукла, вижте как може да се оплавлява. Тук хващаме за крачетата, пред другата ръка и тук за шапката, така че се движи. Сега също така ще ви покажем още една кукла. Те последна в нашия епизод. Така, ето го, това е Ленче. Виждате, хващате го ето тук така. Виждате как го хванахме. И така да може да се движи. И така нашия музей на кукли. Заповядайте отново.